Азотните торове са сред големите разходи за земеделците. Освен това, азотът подлежи на сериозни загуби, което е основна причина за високи торови норми, а това води до замърсяване на околната среда. Как ефективно да бъде редуцирано азотното хранене? Тази тема беше сред акцентите на семинар в град Русе. Лекторите от Лебозол представиха решение, което се базира на листното хранене. Ефективността при усвояване на азота може да се повиши с третиране на семената и по време на вегетацията с листно приложение на торове с високо съдържание на аминокиселини и на азот. Такива продукти са аминозол, аминомакс, авитар. Те стимулират растежа на кореновата система, на фотосинтезата, спомагат за редуциране на стреса, като всичко това води до повишена ефективност на усвояване на хранителните вещества. Използването на продукта Лебозол Сяра 800 СК подобрява ефективността на усвояване на азота с 35%. Освен това, сярата доказано помага срещу болести по растенията. Този елемент също така води до повишаване на масленото съдържание, съдържанието на протеин, засилва ароматите и вкусовите качества на продукцията, допринася за по-високи добиви. Лекторите от Лебозол представиха и решение за адаптиране на растенията към засушаване и промените в климата. Изместването на годишните сезони, сушата, топлата зима, късните валежи на сняг или дъжд в края на зимата, ниските пролетни температури стресират растенията. Тогава растежът на корените е ограничен, а усвояването на хранителните вещества е недостатъчно. Ако поради лошите почвени условия нещо липсва в растението, защо да не го дадем през листата? Така можем да разгърнем генетичния потенциал, зададен от селекцията, и да се възползваме оптимално от него в екстремни условия. Решението е аминозол със съдържание на аминокиселини, които стимулират растежа на корените чрез синтез на протеини и алоксини, по-добро усвояване и транспорт на хранителни вещества, толеранс към стрес. Следващата препоръка е използването на Лебозол Аквебор. Това е комплексен тор с микроелементи бор, молибден, натрий. Това е храната за растенията, която е точно пропорцирана за дадената култура. Имам поглед върху овощни, върху полски култури. Аминокиселините са първите, които влязоха с лебозолите в България. Това е най-важното. Аминокиселината е част от имунорегулирането на растенията. От доста години работим с фирма Лебозол и така сме доволни от показаните резултати и най-вече от гарантираното немско качество. До сега те не са наподвеждали в всякакви ситуации, стресове, такива включително. Знаете, че аминокиселините им така са лидер на пазара, а те са важни за доброто усвояване на хранителни вещества от растението. Аз работя с почти цялото портфолио на компанията при всички култури, които отглеждаме: пшеница, ечемик, ряпица, слънчоглед, царевица. Така че от аминокиселините до азотните такива. Те спомагат много за получаването на добри добиви. Дори ще ви кажа нещо друго. Миналата година, която беше изключително засушлива от юни месец нататъка, използването, поне аз това съм направил като наблюдение, използването на правилната комбинация от листни торове, така доведе до едни малко по-добри резултати при мен в сравнение с колеги, които са в съседство и не използват тази технология, която аз прилагам. Станимир Станчев е убеден, че листното хранене е мероприятие, което не бива да се пропуска, защото инвестицията в здрави растения с висок потенциал защитава всички останали технологични инвестиции на полето.